другата страна. Една много актуална тема сме подбрали днес. Игри, за които се говори, медиите много шумят, родителите са обезпокоени. Игрите в интернет пространството и как влияят те върху психиката на децата. Като базов пример взимаме играта Синкит, за която много се говореше напоследък, но нека да чуем сега какво ще каже Ясен по въпроса за тези игри и тяхното въздействие. Здравейте и благодаря за възможността да обсъдим и този социален и психологически феномен. Това, за което трябва да внимаваме, ние сме на територията на Семейно радио и от другата страна, е действително какви игри играят децата ни. И защо е важно да знаем какви игри играят децата? Защото изобщо трябва да разберем в кой свят живеят. И това, което повечето от нас в момента не са наясно, е децата кой ролеви модел следват. И всъщност игрите, които ние играем, и особено когато сме малки деца, това са игри на подражание. И всъщност ние не играем играта просто защото играта е много интересна. Има много игри, които са интересни, но не са нашите игри. Има много игри, които са поучителни, които са изключително важни, градят характер, възпитание, но пък средата ни не ги играе. И всъщност какво играем ние като деца? Ние играем това, което влиятелната група наоколо играе. И трябва много да внимаваме, защото последните години изключително, така би казал, набъбна влиянието на малолетни или млади възрастни в рамките на 20-20 няколко години, които изглеждат като деца не случайно, при които има много малки разлики между възрастния и детето. И децата ни, дори преди да станат тинейджери, виждат един възрастен, който не се различава от тях. На тях им се струва, че това е някой като тях. И проблемът е, че тези възрастни не само изглеждат като деца, а те изглежда се занимават с безобидни предизвикателства. И това, което трябва да внимаваме, че има една огромна култура, която буквално взривява интернет. Може би не знаете, може би знаете, може да потърсите в интернет. Има възрастни мъже, които изглеждат като деца, които правят клипчета с предизвикателства и най-известните в света в рамките на едно денонощие правят по 4 до 8 милиона гледания. Тоест, това са частни медии, които се излъчват много често от частните студия на тези хора. И тогава тези хора казват, сега днешното предизвикателство е такова и такова. И какво увличат съдържат тези клипчета? Най-различни неща. Значи, от това да кажеш някаква обидна думичка, до това да изтриеш файл от чуж компютър. Има най-различни, които може да проверите. Изобщо, ако напишете YouTube, в YouTube особено, те са видео, предизвикателства, ще видите най-различни предизвикателства. Да хвърлиш водна бомбичка върху някого или да изядеш бомбонче, нали, с вкус на повръщано. Ето такъв тип неща стават много, много популярни. И проблемът е, че се размива границата между разумно и неразумно, а децата не могат да направят разграничението. Кое е нормално, кое не е нормално и всъщност това игра за тях ли е или не. И все повече и повече всъщност мозъка на подрастващия получава информация, ако направиш това, ще си готин. Нали, ще си кул или както иде. И проблемът е, че тези хора стават все по-влиятелни, а ние нищо не знаем за това. И затова, ако мога да дам един приятелски, любящ съвет към всички ни, отворете телефоните на децата си, помолете ги те да ви разкажат и да ви покажат какво гледат. Защото техните ролеви модели може да се окаже, че живеят на няколко хиляди километра от вас. Вие нищо не знаете за тях. Те са от Корея, от Швеция, от Норвегия, от Щатите. И тези хора говорят на вашите деца пряко.
Вие нямате посредничество и няма никакъв модератор на това. Да, има ли някакви признаци в поведението на детето, по които има. Можем да се досетим, че то се е повлияло от абсолютно тип, да, игра? Обикновено децата са супер превъзбудени, защото това е реалити шоу. И всъщност, ако ние се поинтересуваме в дълбочина, това е техния шанс да свържат играта в телевизора, умишлено използвам в кавички, значи те виждат играта на екрана, която вече става тяхната игра. И да, има увличащи събития, които са, може би, хубави, добри каузи и така, но покрай това нещо се промъкват, бих ги нарекал, девиантни внушения и съответно девиантни игри. И децата ни обикновено започват да носят на разни странни предмети, странни блузки, говорят странни неща. Когато ги питаш какво сте правили днес, те така почват по един особен начин, аз отличен опит го знам от по-голямата ми дъщеря, почват да изглеждат по много странен начин и да греят с едно особено такова очарование на свършил съм една пакост. И всъщност културата на пакостите се повече... Култура на пакостите, това абсолютно. Много добре ми прозвуча. Да, това са едни нови електронни видео Макси Мориц, които казват, на мен не ми стига само аз да правя пакости, следвайте ме. И децата обикновено хукват по молове, търсят си специални напитки, храни. Те търсят освен това изпълнение на задачата. Т.е. те получават задачи от един далечен господар, който изглежда невинен, или е на ръба на невинността и съответно започват да правят бели. И всъщност тези интернет беладжи почват да увличат децата ни. Да, ясен е, но те в началото правят бели и имат някакви поръчки. Чисто детски по-нататък могат да им поръчат да сглобат бомба. Те изглеждат детски, но особено, затова ви помолих, потърсете в историята на видеоклипчетата на децата си какво са гледани. Много е важно така наречения родителски контрол да бъде упражняван от вас. И вижте включително кои ключови думи излизат. Другия проблем в момента е, че дори да не искаш да търсиш тези хора, нови интернет герои на белите, те сами излизат като препоръчени или като в момента, нали, на английски термин е trending. Тоест тези хора в момента са в тренда. Това е модният тренд. И децата дори само когато отворят социалната мрежа, те вече виждат кое е популярно, гледат го и веднага започват, те влизат в акция, в тяхната собствена игра, за да станат популярни. Защото в класа, ти правил ли си това, ти правил ли си това, и това е форма на частен клуб, който се занимава с такъв тип бели и съответно всеки, който е извършил този вид героизъм, нали, в кавички, става някой, който е обществено признат. А ти какво направи, когато забеляза дъщеря си? Промяна в поведението? Да, значи външния вид се променя, разни предмети започват да се появят в къщата. Например, какви? Ами могат да се появят, например, тези прекрасни бомбончета, нали, които тя ти предлага да опиташ, или в момента повечето от родителите знаят bottle flip, в къщи почват да се търкалят бутилки, децата почват да мятат бутилки, да се държат като бармани и съответно да си правят някакви най-различни предизвикателства. Това тревожно ли е вече? Само по себе си може би не е тревожно. Това, което аз бих препоръчал, е да бъдете приятели с децата си и да потърсите тяхното мнение. Не да разделяте световете и те казват, окей, нашите нищо не разбират от това. Или нашите не се интересуват. Те по-скоро... ще го кажат при всички случаи. Има вариант обаче вие да разгледате заедно, нали, кои са техните клипчета, какво. И да усетите какво ви харесва, какво не ви харесва, защото в действителност границата става вече много тънка. Още един от проблемите, за които трябва да сме наясно, е, че част от тези интернет герои на белите, те изглеждат полуневинни, но в един момент стават много увлекателни. Част от тези хора имат по 100 000 абоната, други имат по няколко милиона или десетки милиони, дори особено тези, които са в глобален мащаб. Те стават много интересен пример, който предизвиква така наречения вирусен или епидемичен, пандемичен ефект буквално. Така че всичко е на ръба, ти не знаеш дали това нещо няма да е фаталното точно за една нощ, защото не знаеш на този човек какво е психичното му състояние. Той може да е под влиянието на наркотици, може да е под влиянието на алкохол или просто на неговото си предизвикателство, защото той е влязъл в играта вече на по-високо ниво с неговите, нека да кажем, ролеви модели. Това, което исках да обърна внимание, е, че голяма част от тези хора търсят спонсорства. И един от проблемите е, че тези хора започват да стават любители на
екстремните спортове, но по един нов начин. Не с колелото, не с скейтборда, нали, или с сноуборда, а по един нов начин това са новите супергерои, които правят непозволените неща, но успяват да говорят с големите рекламодатели, да им дадат някакви пари срещу представяне на продукт. Защо го казвам? Защото имаше скандали съвсем наскоро с големи рекламодатели, които издърпват, оттеглят спонсорирането си за такъв тип известни хора, точно заради клипове, в които има промотирано насилие, промотирани опасни видове поведение и девиантност. Трябва да внимаваме с това. Трябва да внимаваме. А каква е следващата стъпка, ако не сме забелязали, ако сме пропуснали да видим промяната в децата ни, каква опасност се крие? Какво може да премине това? Прекрасно. Наистина това е най-важният въпрос и изобщо мисля, че за целия ни живот заедно. Ако ние не сме ролевите модели на децата си, някой друг е. Как да го отстраним? Не се заблуждавайте. Не знам дали можем да го отстраним. Но най-важното е да си дадем сметка, че докато ние гоним нашата кариера, докато гоним нашите проблеми, нашите постоянни разправи помежду си, децата ни бягат от нас. Те казват, о, не, вие не сте нашите хора. И търсят други идоли. Точно така. Ние не сме техните хора. И тогава, когато ние не сме техните хора, те си търсят един друг свят, в който героите, техните хора, моделите на подражание са други. Ами тогава трябва да направим ние да станем техните хора, да направим така, че ние да сме това. Точно така. И тук вече има една голяма опасност, защото какво да почнем да правим? Да си купуваме дронове, най-новите айфони. Да се правим на пакостни. Точно така. Да се правим на клони, за да ги спечелим. Или просто да свържем двата свята, което е по-добрия вариант, и просто да поговорим кое си струва, кое не си струва. Нали? Защото част от тези хора, които са известни, да, те имат действително добрия външен вид много често, увлекателната реч, те са магнетични, много силно магнетични. И в този смисъл децата по естествен път ги харесват, защото те са били популярни още на времето си в собственици класове. Но тези хора вече с силата на видеото, с силата на аудиото стават много влиятелни. Трябва да наблегнем на живата връзка и да спечелим децата си. Последно, точно така, спечелете не само децата си, спечелете себе си за общото, за семейството, за децата си и след това, моля ви, внимавайте, защото виждате, ние всички сме не само в своята реалност, ние сме в един нов реалити формат. Той никога не е съществувал. Потърсете кой е реалния, истинския реалити формат на вашите деца. Благодаря на Ясен Николов за този изключително важен и интересен разговор. Благодаря много, успех на всички. Аз мисля, че много добре стана, Ясен. Много важни неща. Аз винаги се уча от тебе на разни работи. Много ти